Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Разбира се, голямата част от тях са свързани с предстоящия сезон във Формула 1, с резултатите от тестовете, съотношението на силите, това, което се случва в Мерцедес с развитието на тяхната нова кормилна уредба, отношенията между Ферари и ФИА. В крайна сметка, най-общо казано, големият въпрос е какво е съотношението на силите, защо при Мерцедес имаше 4 или 5 повреди в задвижващата система само за 6 дни. Наистина ли Ферари са толкова назад и в крайна сметка дали промяната в тяхната задвижваща система след всичко това, което се случи през миналата година, няма да доведе до загуба на скорост. Най-общо казано, можем да обобщим и резултатите от тестовете и прогнозите в момента последния начин. Смята се, че Мерцедес има предимство. Мерцедес има предимство и като скорост в една обиколка, и като темпо в дълги серии от обиколки, като работа с познатите на всички гуми на 2019 година. Но разликата е унази спрямо предходните години, че няма тази сигурност в работата на Мерцедес. Наистина и при тях задвижващата система създаде няколко проблема. Три при Уилямс, при Луис Хамилтън практически половин ден беше загубен заради падането на налягането на маслото и така нататък. Неща, които в миналото не са се случвали. Мерцедес също търси начин да запази превъзходството си пред останалите и може би взима някои решения, които са доста по-рисковани от тези, които имаше в миналото. Като аеродинамика също има промени. Да видим в крайна сметка как всичко ще проработи. Сега, според предварителните анализи, които направиха колегите на базата на анализ на данни и от страна на отборите, се смята, че Мерцедес имат превъзходство от около 3 десети от секундата спрямо Red Bull. В същото време Ферари изостават на около 6 десети от секундата. Но не бива да взимаме за чиста монета тази информация, защото миналата година след тестовете изглеждаше, че Ферари има огромно превъзходство пред всички останали, над половин секунда. В крайна сметка, стъпвайки в Мелбърн, те не успяха да настроят по оптималния начин автомобила си. Мерцедес ги победиха с огромна дистанция в квалификацията. След това състезанието също беше един триумф на Валтери Ботас. Така че при всички случаи тези данни са все още доста базови. Не бива да бъдат взети като 100% информация, че точно така ще се случи. Мисля си, че и Red Bull в някаква степен може да се окажат много по-близо до Мерцедес, защото много така ясно си спомням последния ден на тестовете, оставаха само 8 минути. Реално с най-мекия тип гуми C5, възможно в избора на Пирели, Макс Верстапен тръгна да прави много бърза обиколка, беше супер бърз в първите два сектора, след това не завърши добре тура, но в крайна сметка той можеше да подобри най-добрия резултат на двете тестови сесии, на двете седмици, постигнат от Валтери Ботас. Можеше да бъде с най-доброто време в края на изпитанията преди началото на сезона. А той записа реално второ време с C4, т.е. с малко по-твърди гуми. Потенциала при Red Bull също съществува и според мен не е разкрит. Ако Red Bull пък започнат много близо до Мерцедес или пред Мерцедес или пред Ферари, както са сега предварителните прогнози, с техния темп на развитие по принцип в хода на шампионатите, може да стане много интересно, защото Red Bull реално във втората половина на сезона винаги дръпват много пред всички останали и ако в развитието на сезона Макс е много близо до Луис Хамилтън или до Ботас или Шарл Люклер, Себастиан Фетел и така нататък, след това може да излезе напред. Разбира се, това е една много така широка прогноза и тя трябва да бъде съобразена и с начина, по който пък всеки един отбор ще взима решение кога да започне да развива колата за 2021 година, за цялата нова епоха от до година във Формула 1. Така че, може би е много хубаво за спорта това, че прогнозите не са така категорични, че не е никак ясна картината. Ние с това започваме новия брой на списанието, предсезонния брой, че за разлика от други години има много повече въпроси преди началото на сезона. Що се отнася до кормилната уредба на Мерцедес, аз мисля, че говорихме за нея много подробно. Не мисля, че
тя би могла, както и самия екип обяснява, както и пилотите обясняват, да бъде решаващия фактор. Това, което ще промени, самия Себастиан Фетел го каза, ще промени съотношението на силите, но ще помогна, вероятно, със сигурност, особено на някои писти. И една-две десети от секундата дори да дава превъзходство на обиколка, то може да има важно значение в хода на шампионата. Много интересна и битката вече, като съотношение на силите зад топ-3, ако приемем, че при топ-3 горе-долу има някакво разпределение на силите. Какво се случва? Много експерти са на мнение, че Racing Point с реално миналогодишния автомобил на Мерцедес, с аеродинамичната концепция на Мерцедес, с задвижващата система на Мерцедес, реално ще бъдат с темпото и с темпото на Ферари в дълги серии от обиколки. Знаете, че при Ферари има много съмнения за скоростта им и за издръжливостта им. Самия Матия Биното няколко пъти каза, че отбора не е в състояние да се бори с Red Bull и с Мерцедес, да видим дали наистина ще е така. Дали пък този по-голям набор от настройки, върху който работеха с отварянето на колата като възможности за сетъп, няма да даде по-добри резултати. Не бива да се избързва, но Racing Point са с много добра база в момента, с добри резултати, с ресурси да развиват колата в хода на шампионата. Зад тях, примерно, ако подредим така класирането, нали, ако Racing Point са на 10-та от секундата зад Ferrari като средно темпо, според данните, зад тях е много интересно съотношението на силите между McLaren и Renault. Там също разликата между двата автомобила, между представянето им е не по-голяма от 10-та от секундата, което е много интересно. Това значи, че при конкретни условия, при настройване на колите, при каране от страна на пилотите по един или по друг начин, може да се променя съотношението на силите близко с задвижващите системи на Renault и двата автомобила. Малко по-назад изглеждат, може би Alfa Tauri, Alfa Romeo по-назад, Haas и Williams вече така в дъното на класирането. Уилямс направиха огромна крачка напред, няма никакво съмнение. Отбора, който реално подобри най-много представянето си в тестовете спрямо миналогодишните резултати, е именно Уилямс, но въпреки това те бяха толкова по-назад от другите, че и секунда и половина по-напред представяне и скоро средно пак са зад другите. При Haas нещата също не изглеждат така добре, както миналата година в скоростта в една обиколка, но те също, както Ferrari, търсят една малко по-различна работа на своя автомобил в дългите серии, в работата с гумите и така нататък. Така че има някакво подреждане, разбира се, на съотношението на силите, има доста прогнози, но нека да не бързаме, нека да видим Австралия, нека да видим Бахрейн, ако изобщо има Бахрейн, ако има Виетнам и как точно ще се разпределят силите на конкретните трасета, кой как ще успее да накара автомобила си да работи. Но при всички случаи сезона започва много, много обещаващо. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.